ти си музикант. Не. Белото, много му е белото, белото му е... И един бата излезна с една дъвка и залепи един лист оставка. Миро говори и то от последния ред. Ай, не се обаждай, момче! Това не е нещо, с което се гордея. Я ми кажи за средния пръст. Имаш една снимка, не знам дали едва ли ще мога да я намери, в която отзад протестират партията до вас, не знам коя е тогава по това време. ГЕРБ. ГЕРБ, да. И ти си правиш селфи, в което имаш среден пръст и отзад на гърба пише оставка. От всички дигнали по едно лище. Да. Чинни ученици, защото това е... Истината, истината изисква да започна и не истината, ами... Трябва да започна с това, че това не е нещо, с което се гордея. Това беше нещо, което не бива да го прави такъв като мен, независимо, че е рапър, независимо, че е такъв. Парламента не е място за това. Аз направих грешка, макар да получих огромни поздравления от всички хора за точно това, което направих. Да попитам, дали то не трябваше да го обмислиш два пъти? Това не е окей. Сам мога обаче да обясня, понеже никъде другаде не е ставало възможно въобще да направя това. Този ден имаше изслушване на вицепремиера Калина Константинова. Какво означава това? От ГЕРБ бяха внесли, имаш такова право и те имаха това право и се възползваха. Внасяш въпросното искане за изслушване на някой министър. Те внесоха искане за изслушване на Калина Константинова. Имаше тогава хакерска атака над пощите, която беше дошла от Русия. Не можехме да го докажем. Защото при хакерите, както знаеш, тия неща да. Трудно се доказват. Имаше тежък проблем с украинските бежанци в България в това време. Калина не можеше да спи. В смисъл, Калина беше, защото тези и двете неща и се бяха стоварили на главата, на нея и се разгони фамилията за няколко седмици, за да се опита. Тя, между другото, успя не между другото, а тя успя да се справи и с двата проблема. Така, в разумни срокове, но проблемите ги имаше. И най-малко от всичко и трябваше в този момент това изслушване. Но законът я задължава и тя дойде на изслушването. Оказа се, че те са я извикали не за да я изслушват, а за да си направят скапания перформанс с тия листчета, на които пише оставка. И всеки път, когато й задаваха някой подигравателен въпрос, тя излизаше да отговаря и те започваха да викат оставка и да си размахват тия листове. Ага. Като през цялото време, докато тя говори, имаше примерно, има един Красен Кралев. Няма да кажа, че е собственик на Трибун.бг, може би е почетен председател. Той седи, той е един от хората, които близо съм виждал, така седи от ГЕРБ, на първата седалка, по простата причина, че вероятно просто физически не може да влезе по-навътре. Е така застанал. И Калина отговаря на въпроса, той седи, той това му е любимото. Седи е така. Слезай, бе! Абе, бягай, бе! Слезай, бе! Бягай! И с ръчичката си гадна маха, надепли обате тук гушите. И аз седа и го гледам. Некои пъти го направи това. Обажда се Миро Иванов, който беше заместник-председател нещо на парламента, после стана председател, говори нещо. Оттам чувам има един друг, Емануил Манев, който Кунфу Панда му викаше един там от Божанков. Кунфу Пандата, да. Той е бил милиционер някакъв, транспортен. Миро говори и то от последния ред. Ай, не се обаждай, момче! Ето, с всичка сила вика. Кажи, бе! И аз седа и викам, бате, аз... Това е някаква психиатрия, ле, какво става? Смисъл, това не е верно. Да. Това не може да е верно. Защото те имат право да се изкажат, ако искат. Но те не го... Те викат. Те се дерат. Оня другия викал там. Другата рита нещо там. С това. И един излезна и с една дъвка, там където седят министрите, кошарката му викаме ние, и един бата излезна с една дъвка и залепи един лист оставка. Там, един от листовете. И аз седа и го виждам това. То да не бил велик. Тези са народни представители, разбираш, и тези са така наречения елит.
Той даже Асен тогава, аз после като му разправях, той вика, ти, вика, това си най-добрите 60 метри, какво било, като са били 115. Али, това ми е ужасяващо. И аз седа и го гледам цял ден, това разбираш и цял ден. И викам, абе, ей. Нали, в смисъл, по някое време си викам, добре, аз какво правя тук? В смисъл, защо? Какъв е смисъл на този цирк? И пак ги гледам с листовете, викам, чакай, сега си направя една снимка. И си извадих телефона и си правя селфи. Да. И е тия 5 секунди, в които вече, нали, си казах, мамицата ви, нали, не мога ви търпа вече повече с простотията ви, те бяха моята грешка. Защото да. След 5 секунди по-късно, аз си викам, абе, аз то там камера. Какво правя? Там камера, леле. Това не беше добре. И тия след малко ги гледам. Те, понеже, нали, всички в някои от приложенията си имат група явно. Да. И пак си седат си нещо, говорят и по някое време, бате, някаква шумотевица настава. И, ма как може? И аз виждам, ме гледат, нали, лошо. Оня ботокса, къде е професора то, Коцито, красавеца Ангелов. Белото, много му е белото му е. Какво викам, какво бе? Мо как среден пръст, викам, шабе, я се виж на какво приличаш, бе, виж как се държите цяла сутрин тук, направо не мога ви пранася. И ма как, и веднага шефката излезна и моля, порицание, нали, става, наистина, той е един прекрасен глас. Порицание да имало, как може, естествено, на 2 юни, как може в деня на Ботев, точно вие ли трябва да говорите за Ботев, е друга тема, която ще я спеста, нали, защото ще стане много дълго. Та това е със средния пръст, да завършим с това, че е грешка. Може ли само да се отклоним за една секунда? Спомням си, тък му бехте влезнали. Ти беше в парламента. Едно интервю, мисля, че в Нова телевизия, където каза, това искам да ми го разкажеш, дали е дали е продължило по-скоро. И ти каза, че има там едни хора в една партия, които те са народни представители, но не извършват никаква функция, освен това да са охранители. Той в началото вървеше то с него през цялото време. Значи има такъв после, човек? Слушай, после като отидох и го казах, и той спря. И на няколко пъти той ходеше, нарочно се показваше сам, за да го видят, да го снимат всички. Мен, че е сам, че не е охранител. Че не е охрана, после спре и да идва въобще. Така че, това стана. Но, възможно ли е наистина някой да си е вкарал охранител в парламента, за да са си заедно и да са си ортаци? Де ти има една дума? То е възможно, то въпрос вече е безмислен. Е, добре, аз се нагледах на много по-лоши неща от това. Мисля, това да им беше косура. Съгласен съм, ама той взима място. Той взима място, когато мога да влезе на някой, както казваш ти, има кадърни в другите партии. После, така е, обаче сега примерно ще ни гледат и ще излезат с остро изявление. И ще кажат, ето въпросния господин, влезте в сайта на парламента и вижте какви предложения има, какви... Но той се подписал, това нищо не значи. А, така. Това нищо не значи. Кой ще излъжат? Те повечето, даже има един, мене това ми е смешно, че той дет не идваше. Има един закон, който той е вносител. Аз съм сигурен, че той не го е чел. Но той се води вносител. Да. Всъщност, да. Достатъчно е да се подпишеш под някакъв закон, за да ти кажат, за да пише в сайта, че ти си съвносител. Ти може да не си прочел една буква от този закон, но пише и ето, казват, ето, законодателна дейност има. А дали е прият? Също. Това другата не да. Да, те не са. Да. Повечето не са от тия закони приети. Да. Така или иначе, сравнително малко закони бяха приети за тия 8 месеца. Добре, идваме си на нашата тема. Те всичките са наши теми. Ние си имаме една по-такава. Нашата тема за квотата, музикалната квота в Българското национално радио. Верно ли още ще го дъвчаме това? Ма ти си, не си го говорил с музикант. В смисъл, говори го там с един музикант. Ти си музикант. Не. Колкото ти, толкова и аз. Нали си спомнеш какво каза? Аз съм Джей-Зи. Аз съм Джей-Зи, колко ти си Джей Лено. Тогава предложението беше следното. Аз получих сигурно
300 SMS-а, 200 съобщения, Viber и Майбър и насякъде за този пуст закон. Квото процентово не я помна, да се вкара закон, в който в Българско национално радио се върти процент българска музика. Да кажем, то процент беше 50%. 50%. Ти каза тогава нещо много... Аз слагам с ръка на сърцето, нещо много вярно и много правилно. Квотите са за некадърниците. И продължавам да го мисля. И да, аз те подкрепям напълно. Хората, които бяха там, Дует Ритон и Елзет, как беше, Кацарова, въздроптяха сериозно, защото те си мечтаят да има тая квота. С какво помага тая квота? Освен с това, което е написано, че ще има 50% българска музика вътре. Ти що си против? Освен това ти, което каза. Това е за некадърници. Чао, ставам и си отивам. Има ли някакво по-дълбоко обяснение? Най-общо е това, но другото, което е, значи, всяка една квота, квотите са по принцип, квотите са в най-честия случай за некадърници във всяка една сфера. Не само в музиката. Много време се отдели на този закон, пак по същата причина. Идеята беше вносителите на този закон, Възраждане, да покажат колко много са загрижени за българското. Той пак от тях ли е дошъл? Защото, когато го дуднеш това постоянно, по медии, по сайтове, по всичко, ти се промъкваш в душите на хората и се представяш там като образ, който се бори за българското и за справедливостта. И истината е такава за мен. Това е нещото, в което аз вярвам. Музиката не може и не бива да бъде ограничавана по такъв начин. Ако музиката е хубава, тя намира своя път. Аз съм дал пример с моите неща и с нещата на Абсурд. Някои от нещата, някои от песните, които сме правили, те не станаха успешни, защото просто не са го заслужили. Просто не са хубави. Или не са достатъчно хубави. И въпреки това, има фенове, които те си се кефат на тия песни. Добре, те се кефат, ама той си е купил диска и си го слуша. Нека си го слуша. Ама защо трябва да задължиме радиото да я върти? И това, което ми дават за пример с много други държави, те имат своите основания. Аз не искам да ги... Те са много обичиви. Така е. Много са обичиви, а ми прави впечатление, че най-много го искат това хора, които не им въртат песните. А тези, които ти изтъкна естрададжиите, според мен те са просто подведени. Защото техните песни, те имат хитове. Да. Те ги въртат без квоти. Да, така е. Да. Те ги пускат. Те са хубави песни. Защо трябва да задължиме? Защо трябва да е това? Да не говорим, че огромна част от българската музика не е окей. Нали, в смисъл такъв, тя не е окей. Да. И всичкото това беше заради това, че дори в момента, една година по-късно, ние му ударихме едни 5 минути да говорим за това. Това беше смисъла на цялата работа. Да се види, че някой е много загрижен за българското. Аз ги видях отблизо колко са загрижени за българското и ще имат и как хората. Така, и хората ще имат възможност да видят. Така че това ми се пак съм бил там. Нали, бил между тия хора, да. Да.